132 години ни делят от онзи 6 септември, когато българският народ показа пред Европа и света, че е единен и способен да вземе съдбата си в свои ръце. Денят на съединението на княжество България с източна Румелия. На този ден, 6 септември, преди 132 години, световните агенции гърмят с новините от Пловдив. Великите сили са стреснати от дързостта на българите и това само няколко години след като на Берлинският конгрес канцлера Бисмарк вече отсякал. Събрали сме се, за да осигурим европейския мир, а не щастието на България. Смелите и твърдите действия на българите, на нашите предци в дните около 6 септември 1885 година, са този така необходим категоричен отговор на порочната теза, че мирът може да бъде изграждан върху щастието на един или друг народ. Българите показват не само характер, но и доказват на Европа, че от този момент нататък всички трябва да се съобразяват с тях, че без тях не може. Съединението на България е актът на фактическото обединение на княжество България и източна Румелия през есента на 1885 година. То е координирано от Българския таен централен революционен комитет. Извършва се след бунтове в различни градове на източна Румелия, последван от военен преврат на 6 септември 1885 година, подкрепен от българския княз Александър I. На 4 септември бунтовници под ръководството на Чардафон обявяват съединението и установяват контрол над село Голямо Конаре. На следващия ден правителството, начело с Иван Гешев, провежда консултации с руското правителство в Пловдив с намерението, ако получи подкрепа от Русия, самото то да обяви съединението. Руският представител категорично отказва. На 5 септември няколко стотин въоръжени бунтовници от Голямо Конаре се придвижват към Пловдив. През нощта срещу 6 септември частите, командвани от Данаил Николаев, установяват контрол над града и отстраняват правителството и генерал-губернатора Гаврил Кръстевич. Съставено е временно правителство начело с Георги Странски и обявена обща мобилизация. След като княз Александър I подкрепя съединението и след края на последвалата сръбско-българска война, България и Османската империя постигат споразумение, според което княжество България и източна Румелия имат общо правителство, парламент, администрация и армия. Уважаеми съграждани, в този тържествен момент думата за приветствие по случай празника на Съединението има госпожа Христина Йорданова, заместник-кмет на община Нови пазар. Уважаеми дами и господа, мечтата на българското възрожденско общество да имаме държава, чието граници да включват всички територии, населени с българи, никога не успява да се реализира. Най-бързо този идеал е достиган два пъти в развитието на модерната българска държавност през 1885 и 1912 година. Това издига съединението като един от върховите моменти за историческото развитие на България. Улицата на патриарха на българската литература Иван Вазов, това е една от най-лесните революции в историята, защото тя е извършена първо в сърцата на хората. На 6 септември 1885 година българите се консолидирали по една идея, която продължава
създаването на нацията и стремежът да се обедини политическите граници на мисия, Тракия и Македония. Вярно, на този етап тази идея се реализира частично, но с надеждата, че създаването положение е временно, а националното единение ще бъде реализирано в най-близко бъдеще. Този възрожденски стремеж може да се сравни с блестящото патриотично ентусиазъм и революционен кипеж при подготовката на патриотично въстание. Той може да предизвика удивление, презрение или неразбиране от съвременния човек, но е бил истинската еманация на българския дух. Дух пропил цяла една епоха от българската история, родил Левски, Раковски и Ботев, потикнал поколение българи да умират не за пари, власт или кариера, а за това абстрактни понятия отечество. Известният немски учен в 19 век Ернест Ренан определя нацията като една голяма общност на солидарността, водена от чувството за дадената жертва и за жертвата, която е решена да даде. През 1885 година българската нация показва истинността на това твърдение, а българите от всички краища на етническата история, споменаха на българската армия, готови да отдадат живота си за родината. Сръбско-българската война изразява волята на една нация да се обедини и утвърди на международната арена, а победите на българското оръжие показват пред света, че капитаните могат да забият генералите, а духът е по-силен. Обединението на княжество България с източна Румелия е едно от събитията в новата българска история, което дава основание на тогавашните исторически кореспонденти на Балканите да пишат за запазите за патриархалното протеките, за жизнеността на българската нация, пред която стои да се утвърди като водеща в региона. Действията на българските политици по времето на Съединението могат да бъдат пример за национална отговорност и за съвременната политическа класа. На тази дата, преди 132 години, българите категорично изразиха своя стремеж към национално единство. И днес, когато България е част от демократична и модерна Европа, този празник напомня на всички нас, че съединението прави силата. Честит празник! Венци в знак на признателност пред великите българи, допринесли за съединението на България, поднасят Община Нови пазар, Общински съвет Нови пазар, Политическа партия ГЕРБ, Българска социалистическа партия, Политическа партия ДПС, Народно читалище Христо Ботев 1872, Средно училище Васил Левски, Средно училище Хан Исперих, Основно училище Никола Йонков Вапцаров, Основно училище Свети Климент Охридски, село Стоян Михайловски,
Професионална гимназия по селско стопанство. Дом за стари хора. Асоциация СОС Жени и деца преживели насилие. Център за обществена подкрепа. Женско-ромско сдружение Хаячи. Скъпи съграждани и гости на Нови пазар, благодарим ви за съпричастието към идеята да бъдем заедно в деня на съединението. Честит празник!